Как се реж, бе? Ай, много се реж, верно. Хора, гледайте го, то си бърка по очите, гледай го това как се стигна. Неговата, то високия. Караше колело. Сега съм в театър. Ти си в театър. Гледайте го, то в театъра вкара колелото тапък. Ма верно. Я ме снимай как си. Така се пречекли трупката. Малко на къде? Запад? Моля те. Мани, къде на запад чуем, бре? Брат, той докато отиде до половината, трябва да се върне. Ма верно. Трябва дома си. Оти? Отира ще не ми дават. Айде бе, ходиме до там. Едно обиколка и идваме пана тук. Не мога. Колко е часа? 8:15. Докато отидем нагоре ще стане, аре до половината от втори мост ще стане 25. Докато отидем нагоре 30. Ако опитваме да... Има шанс да сме 30 секунди. Айде да видим. Гледай го високи обат. Айде. Айде не става. Дойде. Те го това са много голямо. Чекай. Хора, в момента съм с най-високия човек на света, вижте го. Колко си висок, брат? 2 метра и 7. Аз съм 1,70. Бро. Брат, И аз има какво? И аз стисни ръка. Ма силно, яко силно. Що яко? Да видим. Айде стиска. И аз с него. Стиска. Не се стиска. Не бе, стисни го силно, бе, стисни. Айде се прави. Дай натиска. брат, аз ако Ще му чупим ръката, ама без да те може лъжим, да му я брат, чупим. без да те лъжим, ако направим 2 метра и 7, брат, знаеш какво ще направим? Ще яко да ядем, да вземем маса и да отидем само на спорт. Ма то не е толкова лесно. Верно. Не, да. Как ти А, има брат. то, бе? Не го чух. Залата, Ма бате, видели го колко висок това, Това, бе? брат, аз ако, например, е така имам неговата... На колко си? Аз съм на 20, Аз съм на 13. буквално, той е по-голям от мен, Но брат. аз съм по-високо. Нищо няма проблем. Да. Няма проблеми, брат. Верно ли е интервю правиш? Да, бе. Снимахте първо как си в И що театър. че правиш у вас, например? Чигинчики. Айде, верно. Па че играем на PlayStation и че слушам чао, бе, чу. Или много яко рап, искам аз да си на твоето място. Това не знам. И аз също правя.